Vem, papai! Oi, meu amor, o papai! Vem, papai! Vai, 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 vai! Ali, moço! Bom, gente, estou lá, Nemonte! Ами, не можем да те поздравим за успех на отбора, но пък успехът е лично твой, защото спаси отбора да не загуби. Това е моята роля да помагам на отбора. Quando sou necessitado, tenho que corresponder e hoje fiquei feliz de ter ajudado a minha equipe. E quando se sentiu a trava da jogada, eu lavo tudo e nesse que eu vou na praia, eu tomei na minha bola. Обаче, все така, загуби две точки в битката с Лудогорец, вече тя е само две за вас. Това не ви ли поставя под още по-голямо напрежение? Защото ми се струва, че днес и двата отбора по-скоро се притесняха да не загубят. Много до нада. A gente está em primeiro colocado ainda. Nesse na primeiro lugar. E o Ludogorets tem jogo com eles em casa e. Sresto Tiago Grams do Man. E a gente tem que continuar focado, continuar unido para lá no final da temporada conquistar o título que é nosso objetivo. Trava da prolongina novo do Binieni e concentrar na moja da Craia na Ponte Sul da postinha nas terceiras e curta da Stanha Champione. Deixa ele daí. Логично или честно Левски да спечели, ако бяха вкарали дуспата? Левски ма карал пеналът и си ганара Елес. Но тъй компенсано, когато се е? Не се случи, няма как да мислим. Първи матч, матч фай жусто. Равен матч, справедлив матч. Този екип знам продузира много офенсивамент. От офансивна гледна точка нищо не създадохме и двата отбора. Тем пенсар на Пирин агора, ке е нос обжечив в майор. Сега да мислим за Пирин, това е новата ни цел. Така, ситуацията след последната дуспа се израдва много силно. Никола Попов ти показа жълт картон, какво си каза със съдията, защото беше интересна ситуация. Контрол всеки фалуар, без да се... Това е емоцион до жогу. Това е емоцията от когато видя бола на мя френч, но видя ончки вею. Аз като видях топката, не видях къде е била. Защо тази бола... И напред да изритам исках само. Кой си? Само това. Добре. Добре.